Кои са основните икономически фактори, които влияят върху строителния пазар и недвижимите имоти? Парите все още имат ли стойност? Панелът ще бъде модериран от Добромир Ганев Форус. Останалите участници са инженер Георги Шопов Тобо Груп, Кристофор Павлов Unicredit Bullbank, Теодора Димитрова Ера България и Явор Костов Форта. Добър ден на всички! Казвам се Добромир Ганев, председател на управителния съвет на Национално сдружение недвижими имоти. За мен е чест да открия дискусионната част от днешния ден на може би най-големия форум Риел 2021. С благодарности, разбира се, към доктор Русев за поканата, с благодарности към екипа за професионалното отношение и съдействието преди, надявам се и по време на конференцията. И сега ще започнем с участието на всеки един от нашия дискусионен панел, като преди това ще ми позволите да дам малко информация за пазара на недвижими имоти в последната година. Това, което се случва, е изключително интересно във връзка с COVID-19. Очевидно COVID ускори трансформацията в сектора. Доста непознати неща не се случиха по време на тази криза и много аспекти в нашия живот. Живо съм, бе, човек. Живо съм. Голяма част от пазарите в световен мащаб също се промениха. Корекциите в пазарите бяха налични и във връзка с това доста от жилищата в световен мащаб като пазари показаха изключителна динамика. С колегите от настоящия панел днес ще разговаряме за това, кои са основните икономически фактори, които влияят върху строителния пазар и пазара на имоти, и за това дали парите все още имат стойност. Няколко цифри от нашият европейският и пазарата в Щатите. Общият индекс на цените на жилища в България за второто тримесечие на 2021 показа ръст от 9,1% спрямо същия период на 2020. Обема от сделки за първото 6-месечие в страната е на най-високи нива от 2008 година. Средният ръст в страната е 39%, а за София той е 41%. Започнатото ново строителство в страната също е с ръст от 25%, а за София то е 51%. В САЩ данните също са рекордни. Според носителя на Нобелова награда, икономиста Робърт Шилер, настоящите реални, коригирани спрямо инфлацията цени на жилищата там са най-високи от 131 години. Рекорден е ръста и на цените на жилищата в Европа. Цените на жилищата в Берлин се увеличиха с 148% за 10 години. За първото тримесечие на тази в Люксембург цените се повишиха с 17%, в Дания с 15%, в Чехия с 11%, в Холандия с 11%, в Германия с 10%, в Франция с 5%, с 6% в Белгия. Колкото и да звучи странно, голяма част от гражданите, София изобщо не е в топ 60 сред градовете в Европа с най-високи цени на жилища. Всъщност София е едва седма по средни цени на жилищата в централната си част, сред 12 столици на страните от Източна Европа. След тази кратка информация за пазара на имоти в света, Европа и в България, ще насоча вниманието към нашите панелисти с много кратички представения. С нас са господин Кристофор Павлов от Unicredit Bullbank. Той започва кариерата си в БНБ. От 2005 година е главен икономист на Unicredit Bullbank. Бил е и член на управителния съвет на банката СК. Госпожа Димитрова, тя има над 25 години опит в бизнес с недвижими имоти, основател е на Ера България, един от учредителите на Асоциацията на франчайзите в България и сертифициран коуч на Инфор България. Господин Георги Шопов, той е управляващ собственик на Тобо Груп, почетен консул на Индонезия в България, както и председател на Българо-индонезийската търговско-промишлена палата. Съпредседател е на Българския строително-търговски консорциум, председател на управителния съвет на Национална асоциация на строителните предприемачи. Господин Костов от
Фортън Кушман Уейкфилд, присъединява се към Фортън през 2013. Той притежава 6 години професионален опит в инвестициите си имоти. Явор работи в сътрудничество с някои от водещите лизингови и финансови компании. И сега, нека започнем с дискусията, с въпросите. Първият от тях ще насоча към господин Кристофор Павлов. Господин Павлов, какви са основните макроданни за страната, които може да отбележим и които са свързани пряко с пазара на недвижими имоти? Здравейте и благодаря за поканата на организаторите. Нека започна с това, като кажа, че възстановяването на растежа протича бавно от началото на годината. Последните ревизирани и допълнени данни за БВП за първите 6 месеца на годината сочат за ръст от 2,7% за първите 6 месеца на годината спрямо предишните 6 месеца на годината. Имам предвид година по-рано. И като се има предвид колко остро протича четвъртата вълна на пандемията, вероятно през втората половина на годината няма да се стигне до някакво ускоряване на растежа. Това означава, че ръста за цялата година ще бъде от порядъка на 3%, което е наполовина горе-долу от очаквания ръст в редица икономики от Централна и Източна Европа, като Румъния, Унгария, Сърбия, Хърватия, Полша, включително Словения. Във всички тези икономики се очаква растеж между 6 и 7% тази година. МВФ очаква за световната икономика ръст от около 6%. И всичко това става преди шока с високите цени на първичните енергийни ресурси, който все още преминава през икономиката и ще достигне до домакинствата от началото на следващата година. Така че икономиката преживява няколко тежки негативни шока. За строителния сектор това означава негативен шок по отношение на търсенето, най-вече заради спада в инфраструктурното строителство, възлагане от публичния сектор. Тук добрата новина е, че търсенето в сектора за строителство на логистични сгради, производствени сгради и най-вече на жилища остана високо, което в някаква степен помага да се компенсира спада при инфраструктурното строителство. Върху това трябва да се добави и политическата криза, която увеличава общата несигурност и значителното нарастване на инфлационните очаквания в момента в икономиката поради шока, свързан с по-високите цени на важни материали, които се влагат в строителството, като желязо, цимент и други. И така се очертава една картина, в която негативните тонове като цяло преобладават. Надеждите остават, че до година ще можем да намерим решение на повечето от предизвикателствата, пред които стоиме, и растежа ще се ускори. Към всички тези данни обаче, това, което излезе също от БНБ, е, че през тази година годишният растеж на кредита на бизнеса и домакинствата ще се ускори до 7,3%, като той е бил от 4,5% към края на годината, 2020. Само набързичко да коментирате този факт. Аз не мисля, че има основание да говорим за някакво нажежаване на пазара на жилища. Има действително ръст на ипотечните кредити от близо 16% през септември. Това става обаче на фона на доста кредити, които са разсрочени, около 1 милиард. Това има някакъв ефект върху тези данни, допълнително ги увеличава, не в големи пропорции. Ние обаче предпочитаме да гледаме други индикатори за ръста на кредита, за да се ориентираме къде се намира пазара по отношение на цикъла с кредитите, които се насочват към сектора на строителството и на недвижимите имоти като цяло. Този индикатор е ръста в обема на кредита в края на периода спрямо началото на периода, измерен спрямо БВП. И за тази година ипотечният кредит ще нарасне някъде с около 1,5% от БВП за цялата година. Преди началото на пандемията ръста беше от порядъка на 1,1%, а забележете, в годините на бум в строителството между 2006 и 2008 ръста беше около 3% от БВП. Тоест, стойностите, с които нараства ипотечния кредит в икономиката, са далече от тези, които бяха наблюдавани в периода 2006-2008.
Според нас затягане на достъпа до кредит може да настъпи само ако инфлацията се окаже устойчиво висока, защото това би накарало централните банки да увеличат лихвите. Ако лихвите тръгнат да се увеличават, това ще означава, че цените на активите ще започнат да спадат или поне темповете, с които нарастват, ще се редуцират. Предполагам, че това е сценария, който ще видим в България, вместо да видим направо спад в цените на активите. В такава една ситуация темпа на растеж на недвижимостите ще се забави и в най-лошия сценарий някои проекти, които са с възвръщаемост близка до граничната, може да се окаже губещи. Такъв сценарий обаче все още остава малко вероятен от днешна гледна точка. Все пак бих препоръчал на инвеститорите и на хората от сектора да следят внимателно дебата за инфлацията. Аз ви благодаря и след мъничко пак ще имаме възможност да коментираме връзката между инфлационните процеси и очакваните повишаване на основните лихви и, разбира се, лихвите по ипотечните кредити. ФЕД, между другото, има вече такива индикации, че може би ще вземе някакви решения. Сега се обръщам с въпрос към всички колеги в панела. Дами и господа, какво е личното ви мнение за толкова високата динамика на пазара на жилищни имоти едновременно в почти всички пазари в света, в Европа и в България? Нека да започнем с нашата дама Теди Димитрова. Заповядай. Здравейте! Всъщност това, че в момента има висока динамика, е в следствие на няколко фактора, които по един или друг начин влияят на пазара на недвижими имоти през последните 2 години и по-сериозно през 2021. Ние забелязваме една устойчива тенденция още от края на 2012 година за увеличаване търсенето, специално в жилищния сегмент, увеличаване търсенето на недвижими имоти. Тази тенденция просто беше ускорена през последните 2 години от няколко фактора, включително и от COVID-19, който до голяма степен повлия и на инфлационните процеси, които в момента текат. Няколко са факторите, но бих искала да се спра на инфлацията, която Европейската банка през последните 2-3 години усилено вкара доста пари, около 3,2 трилиона евро, за да задържи инфлацията ниска, за да стимулира потреблението и икономическия растеж, въпреки че икономическия растеж си остава нисък в цяла Европа. Съответно, инфлационните процеси обаче се развиват, както виждате, вървят нагоре и съответно хората, специално в България, инвестират парите си в недвижими имоти поради факта, че първо няма много алтернативи за тези инвестиции. Сигурното нещо, познатото нещо, това са недвижимите имоти. И хората дори с малки спестявания предпочитат в момента да закупят недвижим имот. Смятам, че това е един от катализаторите за усиленото търсене на недвижими имоти. Също така, както виждаме, спестяванията значително се увеличават. Дори по данни за България, всъщност спестяванията са се увеличили повече, отколкото са се увеличили кредитите.
което означава, че част от тези спестявания всъщност отиват именно в недвижимите имоти, пак поради по-голямата сигурност да купуваме недвижими имоти. Пак ще се върна на ситуацията, която е в момента, актуалната ситуация с COVID. Тя промени доста потребностите на хората. Някои тенденции, които вървяха последните 4-5 години, хората да променят начина си на живот, да живеят в по-просторни жилища, да имат повече интимни външни пространства, да живеят на чисто. Това в момента се ускори. Това беше също една тенденция, която си вървеше през последните 4-5 години, но тя беше ускорена именно от в момента случващото се. И третия фактор, тъй като са доста факторите, но искам да се спра на третия фактор, който с мен е доста специфичен за България. Много се говори за банките и за това, в момента има достъпно финансиране, ниски лихвени проценти, но всъщност те не влияят толкова много, специално в България, на динамиката на пазара. Все пак всяка 6-та сделка в България е с кредит, доста по-малко, отколкото в Европа, в Европейския съюз. Жилищата без ипотека в България са едни от най-високо ниво. Собствеността без ипотека е с значително по-голям процент, отколкото в Европейския съюз. Може би над 80% от жилищата са всъщност собствениците не изплащат ипотека за тях. По един или друг начин, пак линк правя към COVID, променящия се живот, който доста по-бързо се променя, отколкото дори преди 5 години, кара много хора да предприемат продажба на своите имоти, разширяване или пък местене на друго място. Това също влияе значително на пазара на недвижими имоти. И последно, все по-млади хора купуват недвижими имоти. Това смятам, че също влияе изключително много на строителния пазар. Те искат да живеят в модерни сгради, в иновативни пространства, да имат социална среда, в която да общуват. И съответно те искат да са в тренда или това, което се прави от много предприемчиви инвеститори, всъщност отговаря на търсенето, което има в момента. Добре, Тери, благодаря ти. Тези данни за нашите зрители, с които разполагате вие, те са данни от цялата мрежа на ЕРА в Европа, така че абсолютно може да повярваме в сравненията с европейските ви клонове. Сега се обръщам към господин Шопов. Господин Шопов, през вашия поглед на строителен предприемач, на човек, който се занимава с строителни процеси, на какво отдавате тази динамика едновременно в почти всички пазари в света, включително, разбира се, и в България? И как я свързвате с икономическата ситуация в страната? Добър ден първо на всички. Благодаря на организаторите за поканата и нека всички да сме здрави. Относно въпроса, когато говорим за жилище като стока, то не е обикновена стока. Аз много пъти съм казал, че това е стока от първа необходимост. Защото един човек, ако отишъл да живее и работи някъде,
Той или живее под наем, или купува жилище, или живее на улицата. Първите две предполагат наличието на жилище. И за това жилищния пазар много често не се подчинява на общите икономически и финансови тенденции, които анализаторите дават, така както и хляба. Динамиката, специално за територията на България и в частност на София, където имаме най-точни наблюдения и анализи от Асоциацията на строителните предприемачи, се дължи на това, че хората имат нужда и трябва някъде да живеят. Това е първото. Второто, което е, че те усещат, че няма стойност в обществото. Какво имам предвид, че няма стойност, а жилището дава стойност? Парите са един медиатор за това ние да си разменяме стоки и услуги. А за съжаление, съвременната макроекономика започва да превръща все повече и повече самите пари във върхова стока и самоцел. И това ги обезмисля, за тях не стои производство. Гражданите усещат това и искат да придобият стойност. Затова закупуват и жилища. В световен мащаб, а и в България, 30 години, откакто се промени икономическата и политическата система в България, цената на жилищата трайно върви нагоре, те са ликвидни, което носи тяхната стойност и обслужват необходимост на гражданин. Какво имам предвид? Нека да видим две целеви групи. Едната е семейство, което има нужда от жилище. Колкото по-рано то направи тази стъпка и си закупи жилище през кредит или със собствени средства, за него това е толкова по-изгодно. Защо? На наш анализ за 15 години, последните 15 години, цените на жилищата средно са се качвали с 7% на година. Отделно от това, самото жилище носи стойност пред отдаването му под наем, която е 5% доходност на година. Станаха 12%. При една реална инфлация, не говоря статистическа, от 7%, станаха 19%. Тоест, ако вие днеска си купите жилище, а не ги държите парите в банка или в къщи, вие печелите 19%. Също така има немалка капиталова маса в населението, която също се търси своята активност, своята продуктивност. Поради ниските лихви и високата световна инфлация, която е нормален естествен процес, за да не се загуби стойността на тези пари, втората целева група, хора, които имат жилище и имат спестени средства, ги инвестират в такова, за да не загубят тяхната стойност, а да увеличат. Именно заради това, защото жилището е необходима стока. Тоест, света, в частност България и големите градове като София, имат нужда от жилища. Когато една стока е необходима на обществото, тя се търси и нейната цена се качва. Това не е луксозна стока като автомобил. Автомобил е луксозна стока. Можете и без автомобил да живеете, но няма да живеете на улицата. Не е бижу, не е скъпа козметика. Това е нещо, което дава допълнителен комфорт на живот. Тоест, ние една немалка част прекарваме в нашите жилища и вида на това жилище, неговите технически и хигиенни характеристики ни дават комфортно обитаване. Всичко това води до постоянно нарастващо търсене на жилища. И тук искам да отворя една скоба. Има една много за нас от Националната асоциация на строителните предприемачи опасна тенденция в нашето общество, да се подготви обществото за това, общия устройствен план да се промени така, че жилищните територии да се намалят. Т.е. териториите, отредени с този план за жилищно строителство, да бъдат намалени, така, защото града да се преоплътнява вътре в себе си. Това е с оглед трудностите при изграждане на инфраструктура на нови територии, когато се прави ново строителство. Това е изключително вредно, защото защитниците на тази теза твърдят, че София няма нужда повече от жилища. Това не е така, ние го усещаме всеки ден. Офисите са ни пълни с клиенти,
търсенето е по-голямо от предлагането в продължение на 30 години. Има един огромен, остарял, морално и технически сграден фонд, това е панелното строителство, където всеки, който го обитава и може да си го позволи, има натрупана някаква парична маса или възможност за кредит, го оставя, продава и отива в ново строителство. Даже аз си позволя една така скоба, бяхме на дискусия широко, има ли нужда от нови жилищни територии София или не. И всички, които защитаваха тезата, че София няма нужда от повече жилища, ги попитах кой от тях живее в панелно жилище да дигне ръка. Нито един не дигна. И аз го попитах защо иска пък другите граждани, голяма част на града София да живеят в панелни жилища. Тоест, има една обективна необходимост от нови жилища в София, затова пазара отговаря на тази потребност на гражданите, цените се качват и търсенето е голямо. Това е стока, която в продължение на 30 години търсенето е по-голямо от предлагането. И в една нормална икономическа обстановка, когато една стока се търси повече в такъв дълъг период от предлагането, администраторите казват защо е така. Нека да направим така, че да се изравни търсене и предлагане, който е основният пазарен механизъм. В нашата област това може да се случи при либерализиране на разрешителния режим, т.е. тази огромна, чудовищна административна тежест, която коства години за вадене на строително разрешение, се намали. Регулират се нови територии, където се позволява жилищно строителство, което ще доведе до по-голямо предлагане, съответно нормализиране на цените и повишаване на качеството. И последно искам да завърша с това, че има един много важен показател за всеки град, който се следи от ООН. Това е възможността на гражданина да закупи жилище. То е отношение на средна работна заплата към цена на един квадратен метър жилищна площ. За България той все още е около 0,8, който отговаря на периода преди промените, до 5 години преди 89-та година, значи това е 83-та, 85-та година, който е поносим за населението. Но да не забравяме в Западна Европа, че в някои градове то е 0,1, в други 0,20, 0,25. Т.е. там обикновеният гражданин не може да си помисли да има собствено жилище през целия си съзнателен живот, за което вече има и протести в Берлин и по целия свят. И ние като общество не трябва да копираме механично този европейски модел, а да вървим към един по-либерален режим на разрешителни, който да позволи по-голямо предлагане. Благодаря ви. Благодаря, господин Шопов. След мъничко ще имаме възможност да обсъдим още интересни въпроси, свързани с строително-инвестиционния процес. Господин Костов, нека ви включим в дискусията. Вие работите основно с корпоративни клиенти, част от вашия холдинг има сериозна дейност, свързана с инвестициите в жилищно строителство. Каква е вашата визия за пазара на жилища и защо имаме такава динамика почти в цял свят? Добър ден и от мен. Благодаря още веднъж на организаторите за поканата и за възможността да изкажем нашето мнение. В общи линии колегите преди мен добре обобщиха различните причини, поради които се инвестира в България, които до голяма степен отговарят и на необходимостта от инвестиране и закупуване на жилище. Те са съвсем накратко, просто ще скицирам това, което имаме като наблюдение. Задоволяване на лична нужда, съхранение на стойност на капитал. Чисто исторически в тази част на Европа, Централна и Източна Европа, капиталовите пазари не са развити, не са добре популярни и не дават много възможности за инвестиране, така че покупката на жилище с цел съхранение на стойност и увеличаване на стойност исторически е най-така близкия и приемлив начин за инвестиране на ресурс. И има една трета категория хора, които имат излишък от ресурс и спекулират с недвижимите имоти, като закупуват втори, трети, четвърти, пети апартамент и така нататък. Динамиката е обусловена от това
господин Шопов го вметна, че всъщност жилищният парк в тази част на света е базиран на панелното строителство, което е малко като обем, доста хора живеят на гъсто. В България коефициента на гъстота на живеещи на единица жилищна площ е от най-големите в Европа. И това предразполага търсенето на по-големи и по-удобни жилища. Чисто от практична гледна точка последните 2 години обстановката наложи необходимостта от повече стаи. Да работиш вкъщи, всъщност се оказа, че в двустаен апартамент 2 души с едно дете не могат да работят и се налага покупката на по-голямо жилище. Тоест поне една стая допълнително. От тази гледна точка, нали, обективно има нужда от повече жилища и по-нови жилища. Приказката е много стара и да е така малко тривиално звучи, но нова къща и стар дюкян. Нали. Нещата не са... Всяко ново нещо е малко или много добре забравено става. Така че нашите наблюдения в общи линии се припокриват с това, което колегите казаха. От гледна точка на страха от инфлация, това също кара част от хората да се опитват да съхранят ресурса в недвижим имот. Другото е, че стана и модерно. Не може вашите приятели да си купили второ жилище и да го отдават под наем и да печелят от него, а пък вие да стоите настрани и, нали, да няма с какво да се похвалите, като се виждате. Така че има и тази тенденция да е малко или много модерно. Ако имаш ресурс да си позволиш първоначалната вноска, малко или много, почти всяка банка ако имаш стабилна работа, каквато и да е тя, ще те подкрепи. Така че този излишък на ресурс в банките в момента основно се канализира в ипотечно кредитиране. Това са нашите наблюдения. Добре. Благодаря ви. Аз мога да допълня към всичко това, което казаха колегите във връзка с динамиката, че работейки по моята докторска дисертация в последните години, анализирам пазара и мога да споделя, че в настоящия момент имаме, може би, най-много фактори в последните 30 години в един и същия момент, които влияят позитивно на пазара. Към тези, които вече споменахме, може да добавим новите ниши на покупката на втори дом. За първи път, може би в историята на пазара в България, българинът купува втори дом. Политическата нестабилност също, разбира се, беше спомената. Ограниченото потребление по време на локдауните, очакването за влизане в еврозоната, нулевите или дори отрицателни лихви по депозитите и още доста. Сега ще преминем и към следващият въпрос. Аз първо ще насоча отговор, ще призова да отговори господин Павлов. Въпросът е свързан с, може би, двата най-задавани въпроси в последно време от гражданите. Той е топ 2, може би. В последно време и в медиите, и в мрежите социалните се чертаят сценарии за бъдещо развитие на пазара на жилища в България, който евентуално би наподобявал онзи от 2008 година. Всъщност нещата са доста различни. Бихте ли ни така обяснили какви са основните разлики и защо сегашната ситуация е коренно различна от тогавашната? Господин Павлов. Вече стана въпрос за това, че кредита, който се насочва към жилищния сектор, е много по-малък, отколкото през 2006, 2007 и 2008 година. Това, което също прави нещата крайно различни, е, че през периода на бумва с цените на жилищата между 2006 и 2008 българската икономика беше буквално заливана от значителни капиталови потоци, които идваха отвънка. Част от тези капиталови потоци бяха чисто спекулативни и търсеха бързи печалби на пазара на недвижими имоти, включително на пазара на жилища. Това нещо го няма сега. Един бърз поглед върху преките чуждестранни инвестиции ще ви убеди, че обема на преките чуждестранни инвестиции, които се правят в страната днес, е много по-малък, отколкото през 2006, 2007, 2008 и дела от тези преки чуждестранни инвестиции, които се насочва към пазара на жилища и към вертикално интегрирани сектори като строителство, е много по-малък.
Друго нещо, което вероятно прави нещата е това, че все пак ние сме вече общество, което има опита на тази криза от 2006-2008 и повечето от участниците на пазара са хора, които са били в съзнателна възраст по това време, т.е. те имат лични спомени за това, което се случи, те имат своите лични истории за това какви са били дълбоките същностни причини за тази криза. Това ни дава голямо предимство като общество и е, може би, основната причина да смятам, че сме далече все още от такъв сценарий. Сега, извън това, наистина живеем в свят, в който цените на активите нарастват бързо. Това се дължи до някъде на политиката на централните банки. Важни са и други фактори, разбира се. И това, което мене ме прави допълнително, ми дава увереност, че сме далече от такъв сценарий с увеличаване на цените на жилищата до стойности, които не се подкрепят от фундамента на икономиката, т.е. в които се разкъсва връзката между цени на жилища и доходи на домакинствата, е факта, че България е страна с бързо намаляващо население. Това означава, че един важен фактор, който би способствал за увеличаване на търсенето, при нас просто липсва. Също така България е страна, в която процесите на урбанизация са завършени на практика и приключили. Т.е. няма да виждаме хора, които се преместват от малките населени места към големите със същата интензивност, с която това се случваше през годините назад. Например, това беше фактор, който много допринасяше за ръста на жилищата в Китай през последните десетилетия. Това е нещо, което го нямаме в нашата картина. И разбира се, имаме регулатор, който има опита от кризата през 2007-2008. Имаме регулатор, който е на прага на присъединяването на България към еврозоната, а това вероятно, наред с други позитиви, в една голяма степен ще подобри и качеството на банковия надзор в страната, т.е. ще увеличи шансовете, ако нещо значително смущаващо започне да се случва на пазара на жилища и на определени негови сегменти, регулатора да се намеси по удачен начин и да предотврати евентуално прегряване. Това, което мога само да допълня е, че вашето виждане по отношение, разбира се, което е обективно свързано с демографията, като контрапункт може да кажем, че един от също много влияещите фактори в настоящия момент е активността на българи, които живеят в чужбина. И освен всичко друго, това, на което станахме свидетели последната година, тук може би Теди ще ме подкрепи, че много българи на високи позиции се завръщат в България за постоянно живеене. Нещо, което е позитивно като цяло за нашата икономика, за трудовия пазар. Разбира се, това влияе много сериозно и на сегашното развитие на пазара. Господин Шопов, вашето виждане по отношение на паралелите между сегашната ситуация и тогавашната от 2008, знаем, че следващите няколко години след 2008 година жилищните имоти загубиха част от стойността си временно, разбира се. Какво е вашето виждане? Има ли възможност за паралел? Много благодаря за въпроса, защото това е много важен въпрос. Първо, за да отговоря на него, си позволя да дам нашия анализ на ситуацията, така наречената криза през 2008 година. Господин Павлов ще ме извини за липсата на експертиза и терминология в областта, но е хубаво мнението на един строител-производител да се чуе. Ние свикнахме да наричаме криза всяка промяна и с нея да се оправдаваме. Така за нас 2008 година това, което се случи, не беше криза, а проблем в банковия сектор, финансовия сектор. Криза е тогава, когато производството спре и ние не можем да си разменяме помежду си стоки и услуги. Фризьорката няма пари да плати на таксиметровия шофьор, а таксиметровия шофьор няма пари да се постриже. Това беше проблем в банковия сектор, защото политическия модел е такъв, че политиците са заинтересовани в техния мандат да има ръст на показателите, за които непрекъснато говорим, 36% на брутния вътрешен продукт,
и позволиха на банковия сектор в световен мащаб, имам предвид, да раздават необезпечени кредити, което изведнъж гръмва. Но това е банков и финансов проблем, не икономическа криза. Икономическа криза нямаше. Производството не спря, хората продължиха да работят и да произвеждат. В нашия сектор за спада на цената на имотите също имаме едно интересно мнение. Ще говоря с цифри, за да стана ясен. 2008 година ние продавахме на 530 евро квадратния метър в квартали като Манастирски ливади, Запад, Младост, включително и Младост. Изведнъж започнаха да се появяват цени по 1000 евро. Ма на тях нямаше изделки. Тоест имаше много малко сделки. Защо се получи така? Защото базирайки се на математични модели, банките и обществото надцени стойността на жилищата. Фирмите, които продължихме да продаваме на тези нива, 500, 600 до 700 евро, в така наречената криза продължихме да строим и да продаваме. Тоест, това беше цената на стоката тогава. Тези, които бяха оценили апартаментите по 1000 евро и бяха взели кредити, като банките им бяха оценили имотите по 1000 евро, те просто прецениха, че им е по-изгодно да не ги довършват. Защото реалната стойност беше друга. Относно балон, защото ние пък също много често използваме клишета като пране на пари, имотен балон, без да се замисляме какво всъщност стои за това. Какво означава имотен балон? Имотен балон означава и не само имотен, изобщо балон в икономиката, когато има натрупване на стока, която не е необходима. Съответно, нейната стойност е надценена. Балон би имало, ако във Видин в момента започне да се прави жилищно строителство в големи мащаби. Защо ще е балон? Защото в този град няма нужда от жилища. Има изключително много празни жилища. Няма население, което да има нужда да живее в тия жилища и да ги купува. Това би било балон. За територията на София, Пловдив, Варна, Бургас има реална необходимост, потребност от тези жилища. Има кой да живее в тях. И затова ние не смятаме, че сме в предкризисна ситуация и така нататък. В момента, в който жилищният фонд стане такъв, че в големите градове населението е задоволено и няма нужда от него, то всяко ново такова строителство би било надценено и би било балон. С оглед на всичко това, ние сме изключително спокойни от Националната асоциация на строителните предприемачи, именно заради стария сграден фонд, имам предвид панелните комплекси, които не дават комфорта, който съвременния, младия човек иска да получи. И когато може да си го позволи, го търси и го получава. Тъй, че един огромен потенциал от клиенти има, това са хора, които към момента живеят в този по-стар и по-неприветлив сграден фонд. И нещо, с което искам да завърша, ние сме спокойни, защото за нас цените на жилищата са устойчиви. Нашия анализ показа нещо много интересно, че скока, повишаването на цената на жилищата за период от 15 години, който сме изследвали, кореспондира едно към едно с реалната инфлация. Значи тук е много важно да разберем, че говорим за реална инфлация и статистическа инфлация. Пример ще дам. В момента се отчита инфлация 3%, без да искам да я оборвам и явно тя е такава по тази методика, по която се смята и която е необходима за нуждите на обществото. Но при нас инфлацията в строителството, реалната, от началото на годината е 27%. Тоест, аз в момента това, което съм могъл да простроя с 100 лева, в момента ми трябва 127 лева. Връщайки се на предишното, за период от 15 години, визирам 2004 година, 2019 година, средната цена на жилищата в София се е качвала с 7% на година. Толкова е била и средната инфлация. Това казвам инфлация, като това, което човек може да си купи с 100 лева. Тъй, че цените на имотите съвсем естествено гонят инфлационните процеси. Печалбите са по-големи като парична маса, но с тях човек може да купи същия актив, какъвто с по-малката парична маса от предишна година. Благодаря ви.
Благодаря ви за отговора. Госпожа Димитрова, към вас ще насоча следващата възможност за отговор и само да ви обърна внимание да засегнете темата за цените във връзка с цялостната ситуация на пазара, доколко цените в България в момента са реални, а не са следствие на балон. И да кажете, разбира се, и вашето мнение по отношение на тази теза за балонизиране на пазара. Аз също ще изкажа мнение, че според мен не съществува в момента признак на балон. Напротив, цените се покачват плавно от края на 2012-2013 година. Ние наблюдаваме плавно покачване на цените, за разлика от преди кризата 2008 година, където ясно се вижда, че балонизирането на пазара. Още повече, че ако гледаме данните от 2015 година насам, цените на недвижимите имоти, по-специално на жилищата, са скочили средно с около 40%. Доходите са се увеличили около 35%, което означава, че това е едно синхронно увеличение на цените спрямо доходите на хората. Също така, доходите на населението са се увеличили, вече са около 47% от средноевропейските доходите в Европейския съюз. Ако минем през покупателната способност, най-вероятно ще са дори по-високи. Като сложим това, че българите имат доста висок процент собственост, ще излезе, че българина е един доста заможен човек. Така че не смятам, че в момента има балонизиране на пазара, а много по-здрави фундаментални фактори влияят върху процесите, които в момента текат, увеличеното търсене на жилища, което заседнахме в въпросите по-рано. Добре, благодаря. Господин Костов, вашето мнение за това дали има някакъв балон на пазара, който трябва да притеснява хората, които имат желание да придобият жилищен имот. Изобщо, можем ли да говорим за балон при липсата на достатъчно предлагане, което е очевадно за абсолютно всички? В последните месеци всички, които работим на този пазар, сме свидетели на много често надаване за имоти на пазара, за неформални търгове. Моля да споделете вашето виждане. Моето виждане е, че по-скоро имаше елементи на балон в... Какво означава всъщност балон? Дали, ако там започнем, предлагането търсенето да е значително по-високо от предлагането и да се получава тази форма на неформални търгове или на недостиг на активи, които да се закупят. Но предвид покачващите се цени на труд, на строителни материали, на енергоносители, на практика жилищата отговарят изцяло на стойността, на която се строят в момента. Балона, може би, имаше в момент, в който ударно тръгнаха да се спасяват ресурси. Дали 2014 година, когато фалира голяма банка, дали когато сега след първия шок от COVID, първия локдаун, хората ударно решиха да купуват имоти и да се спасяват парите, да ги сложат някъде, да не загубят стойност. Но на практика балон няма към днешна дата. И по-скоро смятам, че има един изключително балансиран и равновесен пазар, в който има както голямо търсене, така има и достатъчно предлагане. Ако искаш имот в Кръстова Вада, има имот в Кръстова Вада. Говоря за София. Ако искаш имот в Манастирски ливади, изток, запад или там където и да е, има такова предлагане. Има и такова търсене.
Така че в общи линии бих казал, че днешните строители до голяма степен са напипали пулса на пазара, това, което пазара търси и това и предлагат на пазара. Така че от наша гледна точка по-скоро няма балон. Друг много важен фактор е, че заплатите растат и те растат с по-висок темп, отколкото растат крайните цени на жилищата. Така че сравнено преди 13 години жилищата са много по-достъпни днес, отколкото през 2008 година. Така че още един фактор, върху който може да стъпим, да твърдим, че няма балон и пазара е в така една равновесна позиция. Благодаря ви. Достигаме до извода, че има абсолютно обективни причини за настоящата ситуация, динамиката на пазара. Господин Павлов, към вас един въпрос, за който ще искам блиц отговор. Тук споменахме вече съотношенията между, т.е. влиянието на брутната средна работна заплата като цените. Говорихме за нивото и увеличаващото се такова като обеми на спестяванията на домакинствата. Говорихме и за други фактори, които пряко влияят на пазара. Какво е според вас, според икономическата теория, балон и какво ви е мнението по този въпрос? Най-общо балон имаме тогава, когато имаме цени, които не може да обясним, които нямат разумно обяснение. Сега по-академичният начин да се разкаже тази история е да се каже, че това са цени, които не се подкрепят от фундамента. Тогава, когато става въпрос за жилища, когато се говори за фундамент, се имат предвид доходите на домакинствата. Тоест в момента, в който темповете, с които нарастват цените на жилищата, започнат да се отделят, значително да се разминават с темповете, с които нарастват доходите на домакинствата, започва да се натрупва напрежение в пазара и в зависимост от това каква е била първоначалната точка, дали жилища са били достъпни или вече са били недостъпни, има опасност да се стигне до прегряване на пазара. Сега обикновено случаите, в които се стига до прегряване на пазара, са свързани с прекомерното търсене на жилища, особено прекомерно търсене, което е породено от спекулативни причини. Така че това е доминиращата представа сред този лагер от икономисти, в който съм и аз. Сега има и други обяснения. Някои се опитват да обясняват прегряването на пазарите с това, че нямало достатъчно предлагане на нови жилища и като увеличим предлагането на нови жилища, всички проблеми ще се решат. Други твърдят, че като се либерализират правилата в строителния сектор, това също ще реши в проблемите в жилищния сектор. Това са състезаващи се обяснения на това, което се случи през 2006, 2007, 2008 и на това, което вероятно в някакъв момент предстои отново да видиме в българското стопанство, в определени сегменти, надявам се, защото смятам, че няма да видиме балон в такива мащаби, каквито наблюдавахме през 2007-2008, който обхвана всички градове, обхвана не само най-предпочитаните локации, но всички локации на практика. Така че надявам се такова нещо няма да видим в бъдеще. Така че предполагам, че регулаторите ще се фокусират тъкмо върху това и ако те преценят, че има спекулативно увеличаване на търсенето в пропорции, което може да изстреля цените до стойности, които са извън онези подкрепени от фундамента или от темповете, с които нарастват доходите, те ще се намесат. Сега как точно ще се намесват е друг въпрос, който ако остане време може да дискутираме. Това с времето е относително, но всъщност нямаме почти никакво време, за това ще трябва да се насочим за мое най-голямо съжаление, надявам се и за съжаление на зрителите и слушателите, към финални думи свързани с вашите очаквания за бъдещето и тенденциите на пазара на основно на жилища, но не само цяло на пазара на имоти. Господин Шопов, към вас първо с един пак така междувременно да включим един въпрос към вас, който е свързан с нещо, което се случи в последните дни и което много ме заинтригува. Пак ще ви така помоля за бързо обяснение. Вие казахте от Асоциацията на предприемачите, че вероятно ще спрете
или поне някой от вас ще спрат продажбите на зелено във връзка с това, че е трудно така, реализирате с вашите виждания по отношение на бъдещата стойност на строителния продукт. Не мислите ли, че това би създало някакви проблеми, особено на малките и средни предприемачи, които са доста голям обем и дял от общото предприемачите в България, и след това, разбира се, да не кажете за вашата визия за бъдещето на пазара? Въпросът е много точен, защото той ще повлияе много силно на цените на пазара, което е важно за гражданите. Всеки, който може да си позволи в момента от строителните предприемачи, не продава. Т.е. има финансов ресурс, защото цените на материалите се качват всеки ден и той не може да знае каква ще е неговата себестойност, съответно и продажната стойност. Това ще доведе до още повече покачване на цените на имотите, защото предлагането ще намалее. Слава Богу, огромната част от компаниите нямат собствен ресурс. Ние сме тръгнали от нула, работим с доверието на хората и парите на хората и те ще продължат да продават, защото не могат да си позволят да не продават, не могат да строят, което ще нормализира пазара, иначе бихме влезнали в една, може би, балонова ситуация с много високи цени заради задържането на готова продукция. Относно бъдещето на пазара, пак казвам, ние сме изключително спокойни, откакто се помниме, откакто нашите родители се помнят, жилището, продукта, който ние даваме на обществото, е обществено полезен, необходим и неговата стойност винаги е била голяма, както в личен план, така и в икономически план за обществото. Затова сме оптимисти за пазара, съответно нашата дейност, която извършваме. Добре, благодаря ви. Госпожа Димитрова, заповядайте с 30 секунден. Аз искам да засегна една тема, която ни остана време, именно инфраструктурата и административната тежест. Смятам, че това е най-големия проблем и негатив на пазара на ново строителство. Администрацията, за съжаление, не се движи с темпото, с което се движи пазара, търсенето, икономиката, и там има много какво се желае. Добре. Господин Костов, финални думи за вашето виждане за пазара? Да, моите финални думи ще бъдат малко по-от общ характер, предвид наблюденията ни в бизнес имоти, но от днешна гледна точка всичко има стойност. Енергоносителите имат стойност, която се покачва. Транспорта има стойност, която се покачва. Жилищата и бизнес имоти имат стойност, която се покачва. Единственото днес, което няма стойност поради отрицателни лихви или поради ред други причини, са парите. Така че обективно аз смятам, че пазара на жилища е доста стабилен в България и хората могат да са спокойни с това нещо. Благодаря. Господин Павлов, много теми искахме да засегнем още в панела. Достигнахме до едва половината от въпросите, но с няколко думи визията ви на макроикономист, на човек, който има общата визия за развитието на икономиката, как ще се отразява тя на пазара на имоти? Аз смятам, че ако преодолеем риска от нова рецесия в началото на следващата година, поради шока с цените на горивата и твърде бавното увеличаване на вакцинираното население и проистичащия от това риск от нови вълни на пандемията от коронавирус, би трябвало растежа да се ускори до година и да достигне някъде около 4%. След това, вероятно, ни чакат няколко добри години, в които растежа ще бъде подпомогнат от плана за възстановяване и развитие. Това означава, че пазара ще бъде малко нервен, имам предвид пазара на жилища в началото на годината, но се надявам след това бързо да се успокои още в началото на лятото, което е важно, защото лятото са най-важните месеци не само за тези, които строят, но и за тези, които купуват ново жилище. Благодаря ви. Дами и господа, колеги от панела, за мен беше изключително удоволствие да чуя вашето виждане за ситуацията на пазара и за неговото бъдещо развитие. Като модератор и закриващ панела имам възможността да кажа и аз няколко думи в края, моята визия за пазара, пък и да обобщя общото мнение на всички нас. Това, което може да кажем е, че вероятно следващата година ще бъде подобно на тази, вероятно ще има някакво
някакъв лек спад на ръстовете обаче, на обема от сделки и вероятно и на цените. Тази година ще е рекордна по отношение на обективни данни, като обема от сделки и ръст на индекса на цените на жилища. Вероятно това ще се прехвърли в следващата. Надяваме се строителните предприемачи да успеят да дадат един добър продукт, достатъчно количество, за да може пазара да бъде балансиран. За съжаление не можахме да отговорим на поне няколко въпроса, които бяха зададени от нашите зрители. Надявам се организаторите да ги изпратят и да осъществим контакт с зададалите ги. Благодаря ви, бъдете здрави, вакцинирайте се, ваксините и дяла на вакцинирани хора също показва една разлика в пазарите, там където има висок дял и там където има нисък дял. Благодаря ви, бъдете здрави и всичко най-добро. Благодаря. Благодаря, бъдете здрави. Довиждане, хубав ден.